Здравейте, аз съм Джоен и това е финала на Sonic Final Fantasy и да започваме на финала. Сега ще се бием с металния грифон на джунглата, шегувам се. Надявам се да нито един път да ни фейлним, сериозно. Ейш, много ще ме яд. Ама ето тук точно, мисля, че ми нямаше много. И тук ще просто ако нищо ми отнеме. За първ път. Супер, за първ път нищо не отнема. Чувства се понякога чудеса. Гледайте какви са. Те са кат някакви върховни пичове. Пак аз кат някакво супер газе натискам бутоните много бързо. Мисъл, той се заква тренировки не може. Абсолютно всеки още от първия път. Даже един път да не го е правил. Сега вземем Кеаса. Да, съжалявам, че беше една минута и нещо на голямата работа. О, е! Да видим тук мистичния разговор. Ако искате си го притеснете, пропуснете. И това беше край.